добре утро, Бургас. Започва сутрешния блок в петък, последния делничен ден, датата е 17 юни, а навън все още е доста прохладно. Сутрешните часове са свежи, слънчеви, но температурите остават сравнително ниски край морето. Разбира се, приятно и хубаво за разходка и за хубави почивни дни, но не и толкова за къпане и за плаж. Температурите през следващата седмица ще продължат да нарастват и ще става все по-топло, но постепенно. Така че към края на следващата седмица можем да очакваме едни наистина високи температури, вече над 32 градуса максималните, така посочват синоптиците. Тази сутрин по технически причини започваме в сутрешния блок директно с прегледа на печата, а новините оставяме за малко по-късно. Имаме черноморски фар в петък. Петъчния брой на Бургаския вестник е с водещо заглавие «Туризъм в условия на галопираща инфлация». Ще има ли дълги уикенди и на какво разчита бизнеса? Пита още в подзаглавието си черноморски фар. Ще убият ли високите цени на горивата уикенд туризма, който през последните години ни спасяваше, беше много популярен и донесе добри доходи на хотелиери и ресторантьори по Южното Черноморие. Повишаването на дизела и бензина ще доведе до отлив на любителите на този вид почивка или по-скоро няма да го правят няколко пъти през лятото, а примерно само веднъж в месеца. Простата сметка сочи, че за един по-дълъг уикенд ще са нужни поне 700-800 лева. Само до София в едната посока, по последни цени на горивата, са нужни между 130 и 150 лева, в зависимост от вида на автомобила и как се движи той, дали икономично или не. Това е въпроса. Дали имаме добър икономичен автомобил и колко пъти в крайна сметка ще може да си позволят, разбира се, в случая не говорим за бургазли, за хората от вътрешността на страната, да си позволят такъв уикенд, хубавите уикенди, тематични уикенди на община Бургас разчитат именно на този турист, който си взема, да речем, един ден отпуск, използва уикенда и идва да посети Бургас, бургаските събития и бургаските плажове. На втора и на трета страница една гореща битка за корал. Частна морска зона или екологична територия? Това е въпросът по Шекспир. На страница втора и трета можем да прочетем още акценти от голямата тема на черноморски фар днес. Комисията одобри създаването на защитена морска местност Корал. Кметът на Царево, инженер Лапчев, даде разяснение и бе категоричен, че е бил против тази нова зона. Заместник министър Тома Белев се оказа в РИОСВ по време на заседанието, но по друг повод. Атанас Русев от Да запазим Корал и Асен Йорданов от същото сдружение също представят позицията си, позицията на еколозите, на защитниците на природата, да се забрани надпреварването на джетове, моторни лодки без регламент и без коридори, препоръча Асен Йорданов от Да запазим Корал. Той се съгласи, че и сега това всичко е забранено. Има обаче прецедент в нашата практика, според който е хубаво в регламента на защитената зона всичко това да се упомене, защото законите подлежат на някаква промяна. Днес може да е забранено по закон, но утре може да има промяна, каза той. Да не говорим пък и за липсата на контрол. Набират кандидати за доброволна казарма, четем от друга тема малко по-надолу. Търсят се 120 кандидати, които да постъпят в Националния военен университет Васил Левски, Велико Търново и още 30 за факултета артилерия, ПВО и КИС Шумен за срочна служба в доброволния резерв. Тази служба се изпълнява от резервиста за срок до 6 месеца и обхваща 3 етапа – начална военна подготовка, специална военна подготовка и изпълнение на задачи в състава на военните формирования на въоръжените сили.
Така че, ако имате интерес, влезте в страницата на Националния военен университет Васил Левски в Велико Търново. Връщам се на първа страница с още една интересна тема. Нейно превъзходителство Ингрид Кресел е намерила място в едно интервю на страница 11. Тя е посланник на Естония в България пред Черноморски фар, цитирана да казва: ние сме известни, т.е. ние в Естония, сме известни с дигиталното си правителство и с любовта си към природата. Има с какво да се похвалят хората, а не като нас, които вече с много години не можем да си направим нашето електронно правителство. Не искаме, не можем, нямаме капацитет, крадат се парите, има отпуснати едни средства, които се изгубиха някъде в виртуалното пространство, защото само там се говореше за електронно правителство, а в крайна сметка такова няма. А любовта ни към природата е пословична с това, че умеем чудесно да я замърсяваме, да я презастрояваме и изобщо да я похабяваме всички тези прекрасни дадености, които имаме в нашата страна. Всичко е за пари. Така много добре се връзва този гриф, който е малко по-надолу, над заглавието на страница 13. Американски журналист за връзката между социалните медии и фалшивите новини. И това изречение е изведено от неговото гостуване. Той беше гост в библиотеката на Бургас, имаше среща с обществеността и беше представен като един от известните разследващи журналисти. И именно той посочва: всичко е за пари. Вдясно виждаме снимка от Държавния архив в Бургас, където наградиха верните си читатели, приятели и дарители. На страница 6 може да прочетем още. Виждаме на първа страница Данка Георгиева от директор на Държавния архив и Диана Саватева, заместник кмет на община Бургас, от това юбилейно събитие на Държавния архив. На страница 12 може да прочетем за Даниела Власакиева, жената, която подари кукла на кмета. Имаше такъв случай и Черноморски фар предлага една любопитна среща с нея. Коя е тя и с какво се занимава? На последната страница 16 в рубриката Булевард на Черноморски фар четем как в Китен започна най-мащабното фолклорно събитие. 5 дни Китен ще бъде център на фолклорна магия. Вчера се откри 11-то издание на Международния фолклорен фестивал Атлиманска Огърлица. Тази година 9-членно професионално жури ще оценява представенето на 85 фолклорни групи и 125 индивидуални участници. Международното участие е от Украина, Косово, Албания и Република Северна Македония. Фестивалът бе открит от кмета на общината доктор Димитър Германов. Малко по-надолу пък честването на една знакова личност за българския театър, режисьорът и почетен гражданин на Бургас Симеон Димитров чества 2 златни годишнини. Изложба живопис на учителя с любов с автор Илиан Иванов, прожекция на филма Преобразяването или Как да не бъдеш друг и спектакъла Лазарица е спектакъла, грешка има тука, са събитията, които ще отбележат знаковите годишнини на обичания драматург, поет и режисьор Симеон Димитров Бургас. Проявата се реализира от община Бургас с партньорството на филиала на Националната художествена академия в града. 3 вълнуващи събития ще бележат културната програма на Бургас в края на юни и ще минат под знака на 80-годишния юбилей и творческия път от 5 десетилетия, 50 години на сцената на уважавания режисьор и почетен гражданин на Бургас Симеон Димитров. И завършвам с един призив
Той е изазов за помощ и покана за концерт, за културно събитие. Тони Димитрова с апел и мили думи за озвучителя Жоро. Жоро, нашия Жоро, никога не е бил шумен, изискващ, несериозен и капризен. Обратното на всичко – добър, разбиращ, работлив, всеотдаен и винаги готов да помогне. Ето, това е Георги, за когото в момента целият Бургас се обединява, за да събере средства за неговото лечение. Стотици концерти, които озвучава, театрални пиеси и всякакви събития, където е музика, театър, танци и концерти, казва още Тони Димитрова за Георги. И не ви казвам, мили добри хора, дайте да дадем, а ви каня на благотворителен концерт на 19 юни, неделя, в Летния театър на Бургас, да подкрепим Жоро. Благодаря на Стефан Илчев, на Дует Бургас, на Мустафа Чаушев и Ажда, на Дежа Вю, Горещ пясък и още много изпълнители за това, че без да поставят финансови изисквания, не се замислиха и казаха да. Огромно благодаря на режисьора Христо Симеонов за таланта му и огромния труд и за подкрепата, както и за подкрепата на община Бургас, казва още Тони Димитрова. В неделя, 19 юни, заповядайте в Летния театър на един прекрасен концерт, който се подготвя и в помощ на озвучителя Жоро, както го нарича с мили думи Тони Димитрова. И на последната страница на Черноморски фар може да намерите подробната програма за цялото лято на остров Света Анастасия, който ще е център на прекрасни концерти през юни, юли и август. Наистина интересни събития. Прочетете ги от последната страница на Черноморски фар. Сега да надникнем и в темите на вестник Труд. Два варианта за нов кабинет вече вещае вестник Труд. След вчерашните невероятни политически събития, които за пореден път ни показаха на нас, българите, че ако си мислим, че сме видели всичко, винаги се заблуждаваме и винаги така наречените управляващи има с какво да ни изненадат. За съжаление обаче, това винаги е съчетано с никога. Никога с нещо добро и приятно. Няма да коментирам нещо повече от това, което се случи в парламента. Вестник Труд го прави. Гласуват оставката на правителството на Кирил Петков най-късно в петък, 24 юни. Следващия петък, след като вчера падна първа жертва, Николай Минчев, председателят на парламента, с невероятно единодушие на всички, които се обединиха срещу сегашното правителство, всички, които по принцип винаги са казвали, че никога няма да гласуват заедно и никога няма да са заедно и никога няма да са обединени, се обединиха като един. Всъщност, само един отсъстваше, разбира се, вездесъщия Делян Пеевски, защото той е вездесъщ в много задкулисни събития, които се случват в страната, но никога в парламента. Изобщо България е страната на винаги и никога на крайностите. Та, два варианта за нов кабинет. Продължаваме промяната. Отново отвори сергията. 3 милиона лева стигна цената на депутат. Твърди труд, разбира се. Ново правителство в рамките на 47-то Народно събрание или избори на есен, които да излъчат пореден коалиционен кабинет, са двата варианта за развитие на събитията след вота на недоверие към Кирил Петков и компания, който, като наблюдавахме вчерашния ден, се очертава да бъде, може би, първия вот на недоверие в историята на страната, който ще бъде успешен. Според политолози, по-вероятният изход са нови избори в края на септември. Очакванията са още в първите дни на юли отново да се завърти политическата рулетка, а Продължаваме промяната да направят отчаян опит да съставят правителство, този път оглавявано от Асен Василев. На страница 2 и 3 прочетете още. А от първа страница виждаме една
среща, която остана извън вниманието вчерашния ден, след всичко, което на нас ни се случваше. Пропуснахме как Евросъюза подкрепя приемането на Украина. Президентът на Украина Володимир Зеленски посрещна в Киев лидерите на Франция, Германия, Италия и Румъния, които дойдоха да подчертаят подкрепата си за приемането на Украина в Европейския съюз. Тук има интервю с професор Румяна Коларова, политолог, също по отношение на правителството. Тя казва, че вероятността да се формира ново мнозинство е минимална на страница 12 и 13. А Петю Блъсков не е пропуснал също да се произнесе. Харвардските мишоци точат зъбки в политическия мрак. Случва се най-естественото в едно демократично общество. Правителство, ръководено по най-тъпия меркантилен и продажнически начин, пада от власт поради изброените по-горе характеристики. Коментар на Петю Блъсков. Едноличен. Така че поглеждам към пета страница. Спират ремонтите и строежа на пътища. Правителството предизвиква и криза в банковата система с нежеланието си да се разплати с фирмите. Строителните фирми прекратяват работата си по всички пътни проекти в държавата, тъй като управляващите отказват да им платят извършените ремонти вече над година. Те пък отказват да върнат откраднатото, бих добавила тук, да го приемем като шега. Моден резил от последна страница на вестник Труд. И за какво става дума? За една скъсана рокля. Реалити звездата Ким Кардашан се забърка в пореден скандал, след като беше обвинена, че с пищните си форми е съсипала най-скъпата рокля в света. А това именно е емблематичният тоалет на Мерилин Монро, с който Мерилин Монро изпява Happy Birthday, My President. Ким събра всички погледи на тази годишната Met Gala 2022, след като свали 8 кг, за да се побере в тази рокля. Оказа се обаче, че тези 8 кг са крайно недостатъчни за роклята на крехката Мерилин Монро и в крайна сметка роклята се оказа понацепена или поне поразтеглена на копчетата. Пак добре, че не е изхвърчало някое копче, но определено имаше така снимки на щетите, които са нанесени по тази рокля. На едно от най-прочутите светски събития в света Ким Кардашан събра всички погледи, когато се появи в историческата рокля, носена от филмовата икона Мерилин Монро. Кардашан я взе на заем. Това е един от най-емблематичните тоалети на Мерилин, която от години е изложена в Орландо, Флорида, в музей. Роклята, чийто дизайнер е Жан Луи, първоначално струва 12 000 долара, но тук се опитвам да видя цената и след това. Много скъпа, най-скъпата рокля в света. Да, ето, ако тя достига колосалната сума от 4,81 милиона долара, над 4 милиона долара, близо 5 милиона долара струва тази рокля, която така безотговорно е накъсана от така, понацепена от Ким Кардашния, нарича тук. В крайна сметка, не знам точно. Грешка е това, защото Ким Кардашан е името на звездата. И разбира се, тук още любопитни неща за нея. Има хора, които я защитават също така. Някои я опрекват. Не е оставала сама с роклята, казва вице-президента на Рипли Аманда Джойнер. Фотограф и креативен директор, открадна от американската история, казва Майкъл Морисет. Не уважава културното наследство, казва историкът и колекционер на Мерилин Скот Фортнер. Наистина, обидени са останали тези колекционери след тази невероятна щета на невероятно скъпата рокля на невероятната Мерилин Монро. Останете с нас, продължаваме след малко. Добре.
добро утро, Бургас. В петъчния последен делничен ден продължава с новините. С 125 гласа за, 113 против и един въздържал се, депутатите освободиха Никола Минчев като председател на Народното събрание. Искането беше на Има такъв народ с мотивите от трибуната, представени от Тошко Йорданов. В пленарна зала присъства премиерът Кирил Петков, който отмени специално посещението си в Азербайджан, за да присъства. Също така вице-премиерите Асен Василев, Корнелия Нинова, Калина Константинова и част от министрите. Според вносителите, Никола Минчев нарушава правилника за работата на парламента, а под мотивите за исканата оставка подписи са положили 120 народни представители от Има такъв народ, ГЕРБ СДС, ДПС и Възраждане. Искането за оставката на Никола Минчев няма нищо общо с професионалното му поведение. Това заявиха от Продължаваме промяната. Има такъв народ, той наруши закона на тази зала, отговориха те. Това са основните тези, изтъкнати от опонентите на Никола Минчев, които настояват за оставката му и поддръжниците на председателя на парламента. Председателят на Народното събрание прави това, което му наредят, заяви председателят на парламентарната група на Има такъв народ, Тошко Йорданов, при дебатите в пленарната зала. Той посочи, че на Минчев е било наредено изслушването на външния министър в оставка Теодора Генчовска по темата за Северна Македония да бъде на открито, а не на закрито заседание, както настояваха те. Председателят на Народното събрание беше отстранен с почти пълно единодушие, а именно на една новосформирана опозиция на всички партии с изключение на Продължаваме промяната, БСП и Да, България. Всички останали гласуваха за неговото сваляне. Сега поглед към любимия ни плод за лятото – черешите. Тонове череши обаче ще останат тази година необрани по дърветата. Това твърдят производители от Кюстендилско. Причината е, че заради липсата на преработвателни предприятия за поредна година вкусните плодове ще отидат за ракия или ще останат необрани. Производители посочват, че причината за това са и ниските изкупни цени, поскъпването на препаратите за обработка на масивите, липсата на изкупвачи и високата цена, която искат берачите. Причините са назад във времето, когато ликвидационните съвети унищожиха преработващите предприятия. На територията на област Кюстендил е имало 7-8 предприятия, които са поемали цялата продукция. Сега продукцията дори е много по-малко от тогавашния добив на череши, но не може да се оползотвори реколтата, защото няма предприятия, разказва производител, който отглежда 100 декара черешови насъждения. Единствените изкупвачи на череши в региона са италианска фирма в кюстендилското село Копиловци и още две местни частни предприятия, които купуват много малки количества. Себестоеността на килограм череши през миналата година е излизала на производителите около 70 стотинки на килограм. Тогава изкупвателните пунктове купуваха плодовете на цени между 60 стотинки и 1 лев. Тази година изкупната цена се вдигна до 1 лев и 10 до 1 лев и 20 стотинки, обаче стоеността на торовете и препаратите за обработка скочиха между 3 и 4 пъти. Напрежение на протест с депутати от Възраждане след приемането на решението за сваляне от поста председател на Народното събрание на Никола Минчев. Се образува спонтанен протест пред Народното събрание на хора, които са дошли да защитят, да подкрепят Никола Минчев. Породи се обаче напрежение на протеста с депутати от Възраждане при излизане на техните депутати и част от народните представители от групата напуснаха обградената от протестиращи сграда, а след това предизвикаха реакции сред демонстрантите, които ги освиркаха. Част от протестиращите се опитаха да стигнат до депутатите, което наложи намесата на органите на реда, за да не се стигне до саморазправа. Сред депутатите от Възраждане бяха Цончо Ганчев, Николай Дренчев и Искра Михайлова. Концесионерите на плажове отчитат за поредна година все по-голям недостиг на кадри във водното спасяване.
Една от основните причини е остарялата нормативна база с текстове в нея от 60-те години на миналия век. Признаването на стажове на младите спасители е друг голям проблем. Това каза Николай Димитров от Сдружението на концесионерите. Той е подновил и собствената си правоспособност за морски спасител на плажа в Крайморие от тази година, също поради недостатъчно кадри. При проведен входящ изпит преди дни за спасители от 22 желаещи са се явили едва 7 и от тях само 3 са за море, останалите 4 за басейн, каза още Николай Димитров, концесионер на плажа в Крайморие. Все по-зле става положението с спасителите, които желаят да работят на море. Във всеки един бранш се отчита недостиг на подготвени кадри и ние не правим изключение. Затова направихме предложение от Асоциацията на стопаните на морски плажове, чийто заместник-председател съм и аз, каза Николай Димитров. Част от предложенията са мои. Налага се промяна в наредбата, която е от 60-те години. Текстовете не са актуализирани повече от 60 години и в момента реалностите са съвсем различни. Иначе депутатите приеха на първо четене актуализацията на държавния бюджет. В нея е заложено увеличение на пенсиите и антикризисни мерки. Бюджетът е прият на първо четене с 133 гласа за и 103 против. Шансовете за приемане на бюджета на първо четене бяха големи и преди това, освен че са се подкрепени от управляващата коалиция. От ИТН също обявиха, че го подкрепят на първо четене, въпреки че го разкритикуваха, че не предвижда реформи. Също така заявиха, че ще предложат промени между двете четения. Очакванията на финансовото министерство могат да сигнализират, че повишаването на различните прагове на административен ред по-скоро са довели до повишаване на сивия сектор и тук трябва да бъдем много внимателни, заяви Любомир Каримански от ИТН. От ДПС пък обърнаха внимание на увеличението на новия дълг с 3 милиарда лева. Сериозни критики срещу бюджета изказаха, разбира се, и от ГЕРБ СДС и от Възраждане. Според тях той няма да може да бъде изпълнен и ще се наложи нова актуализация. Най-приятните и здравословни летни занимания на бургаските майки са разходките в морската градина в Бургас. А какви са темите за здравословното отглеждане на дечицата, които младите жени обсъждат ежедневно сред природата край морето? Вижте. Майки на новородени и малки деца поставят най-актуалните теми за отглеждане на новородени и малки деца. В определени дни те организират срещи в морската градина, до пейките отляво на летния театър, където прекарват часове заедно в обсъждане на тенденциите за здравословното отглеждане на децата. Като сред топ темите, които занимават младите жени, са здравословното хранене на децата. Добре, по моите наблюдения, жените се интересуват, имат глад за подкрепа и за информация и искат да си кърмят бебетата. Единственото, което трябва да направим, е да информираме обществото, защото е много важна подкрепата от семейството и от хората в социума като цяло. Най-важното за малкото дете са дългите разходки в паркове и градини, смятат и майки, и специалисти, като Бургас е идеалният град за такива. Още на един месец малкият именик, да, и вчера му беше първата разходка в морската градина. И страшно му хареса, градината ни е прекрасна, имаме страхотни условия за разходки. Гледаме да излезем максимално рано сутрин, докато все още е хладно. Стоим максимално дълго в морската градина, по сенките, по тревичките. След това се прибираме вкъщи, докато е много жега. И стоим вкъщи и се забавляваме вътре. И след обяд отново излизаме, като някой път отиваме на пясъка. Той се забавлява там, рови си, играе си. Бургас да си лятото е мечта. Младежите се забавляват, аз гледам да им осигуря забавления. Ами как, ходим на плаж, ходим на вилата, сред природата. Измисляме се различни дестинации, защото те не искат да се спрят на едно място, което е нормално за малки деца. Важното е да са ми живи и здрави. Заниманията и забавленията ще дойдат на деня, на момента. Много от майките със своите малки деца са почитатели на плажа. Те съветват други майки, че и малките могат да посещават крайбрежната ивица, но при определени условия.
Те трябва да имат бели дрехи, шапчица и да са намазани с висок фактор слънцезащитен крем. Носителката на титлата Кралица на Бургас 2022 година е 19-годишната красавица Йоанна Стефанова. С абсолютно мнозинство девойката очарова журито в конкурса за красота и се окичи с най-голямата корона. Миналогодишната носителка на престижната титла за красота Ина Мархолева връчи короната на Йоанна Стефанова. Амбициите на новата най-красива жена на Бургас са да учи в университет специалност маркетинг и реклама, като придобитите знания й помогнат да развие собствен бизнес в сферата на модата и красотата. Новата носителка на титлата Кралица на Бургас ще представя града ни на Мис България 2022 година, който ще се проведе през есента в София. Тази корона ме накара да повярвам много повече в себе си, разказа Йоанна. След като измина конкурса, да, със сигурност допреди това така не си вярвах толкова. Даже нали, аз сама нямаше да се запиша, ако не беше моята най-добра приятелка. Тя точно два дни преди кастинга видя в тяхната страница във Фейсбук, че нали, се организират кастинги. И вика, Илана, вика, давай това е, вика, ти отиваш. И аз така... Аз съм такъв човек, че когато кажа нещо на момента, трябва да стане на момента, защото след това може да се откажа. Силно вероятно е да се откажа. И толкова бяха два дена, аз докато усетях какво се случва и то аз вече бях на кастинга. Също толкова бързо и неочаквано за красавицата се случват и нещата на самия конкурс и тя грабва и двете титли. Освен журито, Йоанна успя да очарова публиката в Летния театър на Бургас и спечели и титлата Лице на публиката. Престижното отличие бе връчено от главния архитект на община Бургас Емил Боролянов. Първа подгласничка в престижния конкурс за красота стана 17-годишната Ерика Стефанова, а втора подгласничка Виктория Ангелова на 16 години. И нещо любопитно за финал. Астрономите откриха най-бързо разрастващата се черна дупка за последните 9 милиарда години. Това съобщиха учени от Австралийския национален университет. Черната дупка е с маса от 3 милиарда слънца. Тя поглъща еквивалента на една земя на всяка секунда и свети 7000 пъти по-ярко от цялата светлина от нашата галактика, твърдят астрономите, които са я открили. Находката е дело на международен екип, работещ под ръководството на учени от Австралийския национален университет. Астрономите търсят обекти като този повече от 50 години. Те са открили хиляди по-бледи, но този удивително ярък обект се е промъкнал незабелязано, каза водещият изследовател на програмата Кристофър Онкен. Той определя откритието като много голяма и неочаквана игла в купа сено. Това е от новините тази сутрин. Останете с нас, продължаваме след малко. А сега в петъчния последен делничен ден ще ви заредим с енергията на българския фолклор и на знакови личности, които участваха в 53-тото издание на Славееви нощи и Файтус. След две години прекъсване, огромен интерес от страна на гражданите, гости от страната, които уважиха Славеевите нощи. Един форум на българския фолклор, на който се събират десетки изпълнители, групи, танцови състави, както и песенни изпълнители. Вижте как преминаха тази годишните 53-ти Славееви нощи в парк Славеева река в Айтос. За 53-та поредна година стотици айтузлии и гости на града се събраха пред сцената на фолклорните празници Славееви нощи в парк Славеева река в град Айтос. Традиционно надпяването на народните певци се организира през месец юни от община Айтос и народно читалище Васил Левски. Thank you.
Всяка година в рамките на фестивала тук се стичат изпълнители, хорове и танцови ансамбли от цяла България. Целта на събитието е да съхрани и да популяризира българската народна музика, култура, танци и традиции. Празниците се проведоха под патронажа на кмета на община Айтос Васил Едрев, който даде официалния старт с родолюбиви послания към айтозлии. След две години на пандемия народа е зажеднял. Айтозлии обичат този фолклорен празник, който 53 години непрекъснато радва хората. Затова настроението е толкова приповдигнато, затова парка ни е пълен и той е прекрасен този парк. И затова хората с нетърпение очакват Славееви нощи, както и многобройните изпълнители, които ще се качат на тази сцена в продължение на 3 дни и най-добрите ще бъдат удостоени. Радвам се, че отново имаме възможност да продължим тази хубава фолклорна традиция на айтозлии. Наистина мястото е уникално. Поздравявам ви за поддържания парк. Кажете така наистина за всичко, което се прави за поддръжката му, за развитието на парка, въобще за тази придобивка на Айтос. Паркът ни е прекрасен. Поддръжката е ежедневна. Грижите са изключително големи. Но искам да ви кажа на вас и на айтозлии, че ние мислим за надграждането на този парк. Имаме някакви идеи и проекти за зоологическата градина, които в момента има някаква възможност за реализация, така че ще бъде още по-хубав и още по-привлекателен за всички граждани, не само на Айтос, на областта, а и на цяла България. Накрая едно пожелание към айтозлии. Мога да пожелая на всички айтозлии в тези трудни години, които изкарахме, най-вече здраве, весело изкарване на празниците, И нека бъдат весели, добри, смирени, раздавайки добро на всички. Славеевите нощи са символ на Айтос, фолклорните празници. За 53-ти път се провеждат. Голямо събитие за Айтос. Вижда се и по настроението и по масовостта на посещение на мероприятието. Така че пожелавам тези 3 дни да бъдат празник за Айтос. Трябва ли по някакъв начин да се подкрепя опазването на фолклора и така поощрявате ли община Айтос в тази посока? Ами аз съм убеден, че трябва да се поощрява и имам чувството, че се възраждат много от традициите в последно време и виждам интерес голям от най-вече от младите хора, което е гаранция, че традициите ще продължат. Така че и областна управа, която може, ще помага в това отношение. Да. През годините много млади таланти започват своя творчески път от сцената на айтоските празници Славееви нощи. Те се налагат като своеобразен мост между поколенията и съдействат за приемствеността на народностното ни богатство. Те стимулират у младите интереса и любовта към музикално-певческото и танцово изкуство, към автентичния и обработения български фолклор. Фестивалът утвърждава живата народна песен, инструменталната музика и танца като един от приоритетите на съвременната ни култура. И днес айтозлии са горди, че фолклорните традиции на поколения наред не са забравени в тяхния град. Батко му ще танцува там и затова сме дошли да го гледаме и да се радваме на това, което умеят малките. И сме много доволни, че тая година ги посрещаме славеевите. Защото за нас това е една гордост за нашия град. Когато се закърмен в Айтос и си изразен за славеевите нощи, е тръпка да си отново тук. Пък, както и каза моят колега, нормално е след толкова дълъг застой да търсим емоцията и да видим хората все пак, че не са загубили преди всичко добрия дух, настроението и доброто ги събира. Чакаме го с нетърпение. Очаквахме го и предните 2 години. Това, че COVID мерките наспираха, сега вече смятам, че всичко ще бъде на ниво. Радвам се, че сме тук и че има толкова много хора. Просто да разпуснат, да се върне вярата и духа, че всичко ще се промени. Любопитството да видим и след 2 години пандемия искаме да имаме разнообразие и то с българско. Да.
Радваме се на всичко, което ще се случи. Първото издание на Славееви нощи е през 1968 година, когато за организацията съдейства роденият в Айтос голям български композитор, фолклорист и музикант Филип Кутев. Всяка година на фолклорните празници на Славеева река гостува неговата дъщеря, професор доктор Елена Кутева. Ми чувствам се като вкъщи си, макар че аз не съм родена тук, но от разказите, от идванията тук като дете, просто се чувствам като вкъщи си. Фолклорните празници Славееви нощи са най-популярното културно събитие за община Айтос и региона. Провеждат се в продължение на половин век, всеки път в началото на месец юни. Ами аз съм изключително положително настроена, защото аз самата съм фолклорен човек и няма как да бъде по друг начин. Самата аз възпитавам, обучавам моите студенти в това да обичаме и да пазим българщината, така че няма как да не е. Похвално е в тази прекрасна, прекрасна обстановка. Времето ние не можем да се го поръчаме, то се е божа работа, но то пак е хубаво, пак е с нас. Така да бъдем всички заедно и да се обедини тази хубава енергия за нещо прекрасно, за празник. Така че да сме живи и здрави, да имаме поводи да празнуваме, а не да се така затваряме, знаете, по къщите, по домовете, такова каквото беше положението до сега. Така че на добър час на всички на това прекрасно мероприятие и на следващите, които предстоят. Кажете за вашите собствени проекти, с какво се занимавате в момента, какво ново подготвяте? Съвсем наскоро, топло-топло, излезе един сборник фолклорна разходка. Песните са подбрани от мен, аранжиментите са направени от главен асистент Валери Димчев. И той ще обслужва всички, които се занимаваме с фолклор. Това са музикални училища, училища с разширено изучаване на музика, академиите, Югозападния университет, където работя и където са нашите и моите студенти. И следващото голямо така събитие, което ни предстои, това е фолклорната академия в град Царево, тук в този край. Вече за поредна година правим тази фолклорна академия, където се събират отново съмишленици, приятели, ученици, тези, които искат да се учат, за да предадем нашият професионализъм и нашите знания и умения на следващите поколения. Международна фолклорна академия Царево 2022 година предстои. Заповядайте! А тази вечер какво ще подарите на Айтозли? Тази вечер много се чудих какво точно да подбера, но мисля, че трябва да има и от старото, и от новото. Така че ще представим и стари обичани, стари какво означава, няма стари песни, всъщност популярни и обичани песни, които сме записвали в малко по-така ранен етап. И сега нови песни, като Севдана, Пуста мишка, Пей народи, така че ще задоволим всички желания, всички капризи, за да стане празника хубав. Празниците Славееви нощи са тридневни. Изявите на изпълнителите са на открита сцена, сред естествения декор на парк Славеева река. Единственият изкуствено създаден парк в региона на площ от 400 хектара. Утро Бургас продължава с по-любопитното и интересното от света на спорта и не само. Смерай Брян вече е при нас. Здравей, Смерай! Здравейте! Започваме с една предстояща конференция, която се организира от треньора на Черноморец, на футболния Черноморец Бургас, Георги Челиков. Да, Георги Челиков ще даде първата си пресконференция като старши треньор на Черноморец. Тя ще се проведе днес на 17 юни от 10 часа в сградата на община Бургас, така че всички медии са добре дошли, така приветстват от клуба. Ще видим какво ще каже и в
понеделник нашите зрители ще могат да я чуят. Да разберат неговите намерения и приоритети в работата му, която предстои. Предстои, да. И успех още веднъж на Георги Челиков. Със сигурност ще му трябва, защото футбол в Бургас е малко по-тегъв. Всъщност в цяла България е така, България. Но в Бургас е особено. Тежко състояние. Наистина, дано реанимацията бъде успешна. Георги Челиков с предстояща пресконференция за приоритетите му в Черноморец Бургас като треньор. А в NBA новини, Golden State Warriors са новите шампиони на баскетболната лига. Да, Golden State Warriors е новият шампион в NBA. Военните завоеваха седма титла в клубната си история, след като надиграха Boston Celtics с 4-2 победи на финала в най-силната лига в света. Възпитаниците на старши треньора Стив Кър се завърнаха на върха от Въд океана, след като спечелиха матч номер 6 от серията с Келтите с крайното 103-90 в зала TD Garden в Масачузетс. По този начин Golden State Warriors вече заема еднолично трета позиция в класацията за най-успешни отбори в NBA. Това е шампионска титла номер 7 в историята на войните, като те оставиха Чикаго Булс и техните 6 трофея на четвърто място в подреждането. Бостън пък пропусна да поведе отново на Лос-Анджелес Лейкърс на върха в таблицата, като двете легендарни организации остават наравно с 17 титли. Отборът на Сан-Франциско триумфира с трофей за първи път от 2018 в първото си достигане на финал, а в злополучената 2019-та тогава Warriors имаха шанс да се превърнат в първи отбор от близо 20 години сам, който да спечели златото. Три поредни години след Лос-Анджелес Лейкър. Golden State обаче не само допусна поражение от Торонто, тогава Raptors на финала, ами и загуби един от своите лидери Клей Томпсън, като това постави началото на пропадането на войните в следващите два сезона, но пък през 2019-2020 Warriors бяха най-слабият им в западната конференция, а през миналата кампания отново не успяха да се класират на плейофите, но ето че завръщането на Клей Томпсън, привличането на Андрю Уингс и снабдяването с талантливи други състезатели спомогна на това да триумфират през 2022 година, така че новите шампиони са Golden State Warriors в NBA. А сега към нещо почти невъзможно да се случи, което обаче се случи. Човек надбяга кон. Британец спечели състезанието човек срещу кон в надбягвания, разбира се. Да, британският маратонец Рики Уилям Лайтфут стана първият в последните 15 години, който успява да спечели традиционното състезание човек срещу кон в Уелс. Успехът му е едва трети в вече 42-годишната история на проявата, в която тази година участваха 1000 бегачи и 50 коня. Лайтфут бе по-бърз около 2 минути от кон за 36-километровата дистанция. Бегачът грабна натрупания през годините награден фонд от 3500 паунда, който стартира от 500 паунда, нараства всяка година, в която човек не успее да надбяга коня. Така че тази година 3500 паунда са за Рики Уилям Лайтфут и с титлата човек срещу кон, който печели. Интересно, че бегачите са 1000, а конете са само 50. Нямам идея как е състезанието протича. Дали просто, може би, пускат всичките коне и всички бегачи и след това, който успее да финишира. Според времето на финиша, разбира се, не знаем точните подробности на тази необичайна британска игра. Британците имат склонност, ексцентрична склонност към такива спортове и състезания, но човек е способен да надбяга кон. Да, но те обичат също и конете. Знаем, че от тези игри за тях е забавление още от много години. Те си спазват и си пазят традициите. Традициите, да. И ето, че но по-хубавото е, че има и парична все пак награда, стимул да кажем. Особено в днешни времена без такава няма кой да се навие. Няма кой да тръгне да тича срещу коне.
Сега поглеждаме към прекрасния Рафа Надал, големият тенисист, около който има прекрасна новина. Знаем, че му се роди, всъщност очакване се е родила. Първа рожба. Да, Рафаел Надал и съпругата му Мария Франциска Перейро очакват първото си дете. Това съобщиха от Хола магазин в Испания. Това е поредната добра новина за тенисиста, който от началото на годината се справя фантастично на корта и спечели две титли от големия шлем на Австралия Опън и Ролан Гарос, като по този начин вече има 22 мейджор трофея. Надал и съпругата му са заедно от повече от 10 години, като двамата сключиха и брак през октомври през 2019. Така че напълно резонно, може би сега е дошъл момента за да очакват своята първа рожба. Ще видим кога ще се появи на бял свят и ще разберем да са честито на, да е честит на младите родители, защото той всъщност не е вече чак толкова млад, но пък мисля, че... За родител е добре. Родител е млад. За тениса вече не е чак толкова млад, да, но и в тениса видяхме продължава. Колко добре да, се справя. Така че и предстои изобщо силна и Уимбълдън. Да, най-вероятно може да се каже, че е годината на Рафаел Надал. Да. Но аз лично смятам, че на Ролан Гарос, може би както се шегуват и до 2050-та, пак отново той ще е финалист и ще печели, така че, но това е Рафаел Надал. Има такива едни неща, които наистина са нямат край или поне са много, много дълго във времето издържат. Рафа Надал наистина е един от тях в тениса. Сега с нещо много любопитно продължава. Много често се случва да опрекват журналистите, особено тези, които четат новини, водят сутрешни блокове, че не прочитат правилно имената на разни български селища и села, по-малки населени места, които са по-неизвестни. И ние много често объркаме ударенията, например, не можем да уцелим как да произнесем точно името. Но как да се случи, когато съществуват такива необичайни имена на селища, на села в България? Към тях е погледнала Есмерай тази сутрин. Да, защото са много забавни и са много интересни. Някои са направо смешни. Някои, да. Въобще не можеш да предположиш, че такова село съществува на картата на България, обаче наистина са някои от тях са доста китни, известни, освен че носят тия странни имена, но нека сега да показваме едно по едно. Ето, това е Чуйпетлево, това село. След това продължаваме с... Със сигурност бъркаш ударението. Чуйпетлово май беше. Пишурка, карай бавно, селото е малко и няма да го видиш. Това е много интересно. Долно Уйно, разбира се. По-известно в комедиите присъства в скетчовете. Злокучене. Злокучене също присъства в... Да, е, разбира се, ако няма да напишем обичам те, няма да сме изобщо. Ето и село Чурка на 2 км е табелата. Глутници е следващото село. Турбалъжи. Не знам дали е вътре. Също. Дали лъжат там. Палилула. Е, това за първи път го чувам, наистина. А не знам на английски палилула. Да, написано на латиница. Надписа недоклан. Е, така. И тук пък за филм на ужасите става да се снима. Да. Парамун, въобще, отново името му на латиница. Дали така? Сусам. Дали има пък това Сусам? Това пък е вкусно. Да. Вещица. Е, това също за филм на ужасите. Сърбогъзи. Тук не знам вече как да се произнеса. Да, не знам защо няма на латиница Сърбогъзи, да го видим как е изписана. То нямаше на латиница, да. Певците. И има още села пък, които Навъсен, Свирково, Вълнеща вода, Галабинци, Падарево, Биково, има село Сливата, село Миша Морков хан, Вълнеща вода, казахме, Картожабени има, Кръстю
Пушурка е народен будител от Враца и затова на него има кръстено... Пишурка. Да, Кръстю Пишурка, точно така. Да. Народен будител от Враца. Жабокрът, просто толкова много и различни. И забавни, но България затова е толкова цветна. Да. И пък природата ни е уникална, мога да кажа, защото имаме абсолютно всичко от море, планини, гори, полета, доста плодородна земя. Просто само хората са ни малко странни, но пък всичко с своите плюсови и минуси. Наистина, така, странни неща се да, случват у нас. Някои, нали, са кръстени села, разбрахме. Другите, не знам, лично, примерно, Сърбогъзи, на кого е кръстено това село и защо така някои се казва. Някои нямат обяснение, наистина, с много странни имена. Важното е да се запазят тези имена и тези села, да не изчезнат в миналото, както вече наистина се случва в България. Много села вече западат или напълно изчезват, обезлюдяват се. Да. Няма хора вече там, които да живеят. Това е най-тъжното. А всъщност какво по-хубаво от това да се завърнем към същността си, към корените си, да имаме досег до природата. Ами, за съжаление, в България не се случва това. Всички гледат да живеят в няколко по-големи града в страната и това е. Да се надяваме, че ще дойдат по-добри времена за тези селца и тези населени места с тези наистина забавни и любопитни имена. С нещо забавно и любопитно ще завършим забавен клип, свързан с танци. Да, знаем, че брейкденса е един от спортовете, които вече са олимпийски и предстоят в Париж 2024 година, ще бъдат на Олимпийските игри, така че нека да се насладим на тези танцори. Които най-вероятно ще участват в Олимпиадата. Очакваме брейкаджиите, които ще участват на Олимпиадата с този нов спорт за Олимпийските игри. Но, може би, имаме технически проблем. Ще го отложим това клипче. Надявам се, че ще можем да ви го покажем в някой друг сутрешен блог. Достатъчно забавни и любопитни неща чухме и тази сутрин, така че така се разделяме в петък, последния делничен ден. Се смирай ви, пожелаваме хубави почивни дни и довиждане до понеделник в 8. Не пропускайте гостуването на астроложката Екатерина, която ще бъде тук с нейната веда астрология, нейната аюрведа философия. Наистина любопитни неща ще можете да научите, например, ако имате някаква кармична обремененост, как можете да я избегнете? Как може да се противостои на кармата, на това, което ни е отредила съдбата? Довиждане до понеделник!